Как изглежда твоята версия без настройки, без съзнание? Твоята фалшива, изкуствена версия, която не е настроена от съзнанието ти. Когато твоята фалшива версия носи чуждия отпечатък, оформен под знакът на социален безплатен модел. Твоята версия плод на какафонията на емоционално възприети модели, които всъщност израстват като обогатени небивалици. Гледай, слушай, и ако разбереш нещо, внимавай, какво е. Пачорки на пачорки на пачорки. Усмихнато лице. Мисля чоркавания, _Alpha Origin. Име на мисията, питовани ка твърде знакъм забравената си шност. Възстановяване на изначалната версия на себе си, преди адаптацията ка твърде знакъм реалността. Цел. Да се осъществи обратна времева синтеза, чрез каята ще се визверне. Първоначалната вътрешна знание, инстинкт и цел. Загубени пътя на социализацията, травмата и компромиса. Портал за спомняне на изначалната си шност. Забравим подчеркиване пивичим подчеркиване аз. Преди да ти кажат кой си, ти вече знаеше. Преди да говориш, вече чуваша музиката на вътрешния свят. Твоята аз не се изгуби, то се скри. Подслаивеят си мнение, угода и страх. Сега е време да го изведеш на светло. Да си го вземеш обратно. Злат се чоркване, жовне, разграничиване на наложената идентичност. Активация подчеркиване на подчеркиване, инстинктивния подчеркиване код пробуждане на певични таланти и витрешен компас. Изграждане подчеркиване на подчеркиване, нов подчеркиване, аз подчеркиване, вътворде знак за подчеркиване, основа подчеркиване на подчеркиване, истината с издаване на идентичност, съзнателна и избрана. Затвори очи. Извикай този аз. Вдихни неговия избор. Направи една малка стъпка в твоята реалност, базирана на този избор.